Африканската чума по свинете е заразно вирусно заболяване по домашните и дивите свине. То причинява сериозни икономически загуби. Над 23 държави на 3 континента са засегнати от чумата. Срещу чумата няма ваксина и никаква възможност за ефективно лечение. Разфасованото и замразено месо е заразно, макар и годно за консумация само след високотермична обработка. Чумата не е опасна за хората, но те могат да са разпространители на заразата. И опаковките от заразено месо са потенциален източник на инфекция, ако се изхвърлят като битов отпадък. Домашните и дивите свине могат да се заразят чрез пряк контакт, при контакт с трупове на умрели животни или заразени с вируса повърхности. Заразата може да бъде пренесена при ходене в гората от ловци, габари, от заразени повърхности и в лично стопанство без мерки за биосигурност. Дезинфекцията е задължителна. Местата замърсени с кръв и свински субпродукти са опасни за запазване и разпространение на вируса. Внимание! При съмнение за африканска чума по свинете съобщете незабавно на официален ветеринарен лекар.